Миналата година ни лъгаха, че няма да има поскъпване с еврото. Отхвърлиха референдума. Сега ни лъжат, че няма пряка заплаха и проблем за България от ударите срещу Иран. Време е правителството да се извади главата от пясъка и откровенно да признае, че ни чакат нелеки изпитания. Какво не правят в момента? Защото домакинствата вече изнемогват с сметките от първите 2 месеца. Малкият бизнес вече се задушава и трябва правителството много ясно да разгледа какви са реалните запаси от суров петрол, течни горива и газ на фона на шоковото поскъпване на международните пазари на енергоносителите, да разгледа реално какви са рисковете относно източниците и маршрутите на тези енергоносители. И нещо много важно. Трябва правителството да проследи всички количества и ценово образуване от производителите до крайните консуматори на енергия.